Страниците предоставят голяма част от основното съдържание на магазина ти и е важно работата с тях да е максимално лесна, за да не отнема от времето ти и за да ги структурираш максимално удобно. Затова ти предоставяме функции при листинга на продуктите, които да ти помогнат в тази задача. Самият листинг е видим в менюто Дизайн, Страници. Да започнем от там, че до бутона Инструменти имаш падащо меню, от което избираш колко страници да се показват в този листинг. На първия ред от списъка можеш да избираш дали да ги подредиш по име на клиент или по това дали страницата е активна или не. Пред тези опции има кутийка, чрез която маркираш всички страници, кликайки нея. По-долу, срещу реда на всяка страница, можеш да я маркираш или демаркираш самостоятелно, което ти позволява да работиш с опциите от бутона Инструменти само върху маркираното. Сега нека разгледаме един ред на конкретна страница и какво можеш да правиш с него в списъка. Освен полето за маркиране, имаш име на страница, на което ако кликнеш се отваря редактора за тази конкретна страница, където можеш да правиш всичките й модификации. А на края на реда имаш плъзгач, с който правиш страницата активна или неактивна, само натискайки го. Листингът със страниците ти дава ясна представа за това какво съдържание си качил за теб и фирмата ти, как си го структурирал и ти позволява добавяне на голям брой допълнителна информация. Защото с CloudCard е лесно.